Здравейте, приятели! Аз съм Лина и в това видео ще ви дам енергийния обзор за седмицата от 13 октомври до 19 октомври 25. Ще разгледаме какво е добре да направим, какво да избягваме и кои кристали и практики ще ни подкрепят, за да се чувстваме хармонични, здрави и щастливи. Тази седмица носи енергия на движение и промяна. Енергията ни насърчава да се фокусираме върху личните си цели, финансовото стабилизиране и укрепване на взаимоотношенията. Ще има моменти на интензивни емоции, но това ще са възможност да разчистим стари блокажи и да се отворим към нови възможности. Това е подходящ период за пречистване и подреждане на живота, за да се отворим към новите възможности и положителните промени. С малки, но съзнателни действия може да привлечем повече хармония, здраве и благополучие. Какво е добре да правим? На първо място да се освободим от старото. Напишете на лист всичко, което искате да пуснете, стари емоции, страхове или ситуации, които вече не са ви полезни. Символично го изгорете или разкъсайте, за да създадете пространство за новото. Предприемайте конкретни действия в съответна сфера на живота си. Подсилете взаимоотношенията. Отделете време за искрени разговори с близките си. Изразете благодарност, признателност и нежност. Това е моментът да укрепим връзките, които ни носят радост и подкрепа. Периодът е изключително подходящ за това. Хубаво е да се погрижим за тялото и за енергията си, тъй като периода и енергетиката в него е доста провокативна и бодлива. Разходките на чист въздух, леки упражнения или дихателни техники за спокойствие ще ви могнат да се заредите и да се балансирате. Вътрешна яснота. Отделяйте по 5 минутки на ден, в които да се откъснете от шума на деня и да видите ясно себе си във времето напред. Така това време ще ви помогне да се освободите от объркването и да се почувствате уверени в решенията си. Само няколко минутки на ден могат да направят голяма разлика. Какво е хубаво да избягваме? Изключително важно е през тази седмица да избягваме импулсивните действия. Помислете преди да реагирате или да вземете важно решение. Конфликтите и емоционалните изблици също не са за предпочитане. Ако в изправени под подобна ситуация опитайте се да броите не до 100, до 1000, изберете търпението и спокойствието. Те ще бъдат верни съюзници. Също така, седмицата ще предразполага към претоварване в работен план. Отделете си поне мъничко време за почивка. В тази седмица ще имаме уникални съюзници и приятели и подкрепа в лицето на няколко много невероятни кристала. Единият е розовия кварц, другият е флорид и третият е цитрин. Може да използвате и перит. Тези 4 кристала ще ви дадат подкрепа и в личен план, в любов към себе си и към близките. Флорида ще ви даде яснота на мисълта и доста добра вътрешна стабилност. Цитрина или перита са подкрепа в финансовата енергия и привличането и възможността да привлечем нови възможности. И в заключение искам да споделя, че наистина седмицата е подходяща като време за освобождаване и подготовка за новото. Бъдете внимателни, но смели в малките стъпки, които водят към голямото благополучие. Вярвайте в себе си, доверявайте се на интуицията си и използвайте кристалите като верни ваши съюзници. Пожелавам ви спокойна, хармонична и вдъхновяваща седмица. За по-подробна енергийна карта на месеца и допълнителни практики и информация заповядайте на нашите беседи, които са всеки четвъртък от 21 часа и повече информация може да намерите на сайта ни времезатеб.com. До скоро!